Здравейте, YouTube! Добре дошли в дългоочакваното клипче. Show Day. Днес всъщност е деня... 2 дена всъщност преди шоуто. Събота. Днес ще тръгваме към Варна, тъй като там ще е състезанието. Оправили сме багажите. Тук е главно храната, кантара и разни други принадлежности, които ще ни трябват. Тръгваме днес към Варна. Утре е кантара и в понеделник е самото състезание. Отиваме да вземем Виктория от работа. Тя е до 1 часа. Взимаме нейната кола и отиваме до Варна, защото, разбира се, имаме премеждия преди пътуване. Вчера ме удариха, стана катастрофа, седях си на цветофара и някакъв пич ще реши просто, че ще си явно си гледа в телефона и ще се вреже в моята кола отзад. Изкриви багажника, задната броня и сега колата ще си остане тук в Пловдив. Ще вземем нейната и отиваме към Варна. Така че, готови сме. Време за пътуване. Време за шоу дей. Там червеното трябва да цъкнеш като снимаш. Готово. Снима ли? Да. Какво става, хора, преди да тръгнем? Трябва да свършим една работа, понеже ядох преди 1 час и треньора ми ме кара да му пратя чек-ин преди да тръгна, за да видим как зареждаме и как върви процеса, така че си трябва да изкарам кантара от колата. Сме заредили и гледайте са. Трябва да намерим някакво равно място. Не малко с обувки, ама... Кажем, че горе-долу. Не става, защото показва, че съм 20 кг надолу, което няма как да е. Ама горе-долу... И сега един чек-ин трябва да му пратим. Връщаме кантара. Дето му е мястото. Явно няма да стане тази работа. Пълния багажник. И сега сме някаква гледка за хората. Понеже... Секунда. Може би сам. Чакай, да. Много камери, много нещо, ама... Да. И това е. Сега ни следва да пътуваме към Варна. Качваме се в колата. Пожелайте ни лек път и ще се видим там. Здравейте. Готов съм. Пия си кафенцето, стигнахме във Варна. В апартамента сме. Всичко е супер. Хапнахме гриз. И сега ще ходим да направим една разпомпаща тренировка. И след това ще почиваме. Защото утре ни чака кантар.
Не оттам. Как? Не, фокусирали се му? Да, то не, защо е на мен? Ето. Сега на ауто. На ново ли ще го снимаш? Аз ще съм операторът. Учи се да снимам. Там не знам дали си чуваш какво казваш, но да, Вики ще е операторът тия дни, аз ще съм звездата. Днеска е в този шоу да е клип. Кафенцето, както казах, отиваме след това на тренировка, хапнахме гриз. Във Варна сме, следва шоуто, утре Кантара, понеделник шоуто, екшен от всякъде. Нека не забравяме, че аз съм звездата. И другата звезда, да. И така, приятели, оставам ви. Ще се видим в залата за една разпомпаща тренировка. Ай! Преди целувки. Само ми кажи, като снима. Бау! Дойде и време да тренираме. Дойдохме в Сенши. Не е нужно да ме настъпваш, благодаря. Дойдохме в Сенши да направим една тренировка. Ще удариме цяло тяло сега, набързо. Трябва само да разпомпаме. Нищо тежко. Дойдохме с треньора, с Валю и с Тонката. Моят треньор, какво ще ви покажа, момчета. Правим една бърза тренировка, минаваме през Kaufland да накупуваме някакви неща и ще видим как ще продължи деня. Хайде да ударим един чест прес. Тия 20 в подготовка се усещат бая по-тежки, отколкото в основа. Тогава бутах по 3, нямах никакъв проблем. А вие, момчетата са? Останалите билдъри къде са? Айго е треньора и той се готви. Момчета. Се покажеш на хората, кой си? Ще ми го правоставиш този микрофон, малко ми треперят ръцете. Какво да се представя с две думи? Кой си? Да. Кой съм? Аз съм Антонио, треньор на Станислав, също така състезател в класик физик. Състезавам се от 2018 година, като разбира се за тия, колко са това, 6 години не успях да направя прогреса, който исках, защото като всеки нормален човек се сблъсках с доста проблеми през тези години, но сега сме тук на 100%, 110% и сме се отдали на процеса. Да им кажа на хората все пак, истината. Много ми мрънкаше, измрънка ми душата, но не съм го фащал да читва. Бил е постоянен, искал съм му почти всеки ден. Ако не е било всеки ден, през ден, чекин, фидбек, за да мога да го фащам, ако читва, не е читвал. Та, много съм горе по тебе, единствено само трябва да спреш да ми мрънкаш. Това си изчисти следващата подготовка, няма да мрънка вече. Това ми е първа, така че позволено ми е да мрънкам. Колкото стара се не много, но надал се, жестоко. После ще се влека, да се покажа. После ще се покажем. Дали изглежда ясно тренирам. Подосаждаме малко и на Валката, да го видим. И той днеска си тук с нас. Няма как да не му кажем здрасти. Ами, нищо. Здравейте, YouTube. Знаете кой е това, няма смисъл да ви се представя, така че той е днеска тук с нас. Той готви Тонката. Аз готвя Антонио, Антонио готви него, стана една мешаница, ама... Като цяло единия готви, единия, другия. Понеделник на състезанието ще има още доста кадри, така че това ще ни е шоу дей видеото. Ще го направим много яко. Оставам ви за сега, отиваме да направим останалите упражнения и после като си понапомпаме ще поснимаме пак да видите
Как ще излизаме на сцена? Какво искаш? Какво да направим? Каквото искаш да знам. Как? Отзад нещо? Стига толкова ще припадне. Отиваме да ядем. Отиваме да ядем. Айде. Вече е деня на записването на кантара, но тъй като има много време, решихме да минем през мола и дойдохме да хапнем, взехме си овес, банан, Тонката хапва гриз, Викито и тя хапва гриз зад камерата. Планът за днеска е се разшетаме из мола малко и ще отидем да се запишеме на кантара. Ще видим там какво става. Ще видим дали днес ще разберем кое ни е номерчето за състезанието. И така, после ще почиваме и утре сутринта е шоуто. Много яко. Вече се усеща някакъв адреналин. Вълнувам се да определено. Даже е настръхнал. Докато каниш, че изпръснато е настръхнал. В момента си мисля само за яденето, така че обаче там видяхме едни канелени роца, дето шефа ни позволи утре да минем след състезанието да си вземе. Така че ще ходим да ги пробваме утре със сигурност. Ще го споделим и с вас да видите едно мнение. Така че дойдоха и останалата част от компанията. И като гледате, сме се заредили всичките. Това е 6 месеца от състезание. Година. Така че сега да хапваме и ще се видим след това на кантара. Ай! Еми, дойде време за кантара и да се запишем за състезанието. Така че сега ще видим какво става вътре. Викам топла. Ще погледнем и сцената и утре къде ще танцуваме. Така че дойде момента, който чакахме толкова дълго за първото състезание. И често казано, отвътре малко ми е притеснено. Ама дали сме тука? Не сме ли? Май сме. Сега ще го правим. Та. Дойде и момент, с който вече сме напълно с боя. Другия господин и той също е напълно с боя. Какво прави той? Сипва ни водка. Точно момента, в който всичките бодибилдъри, всички сте гледали как се мръщат. Сега е наш ред. Ще пиеме водка, защото водката е най-чисти алкохол и водката ще ни помогне да се изчистиме максимално. Да му приберем всичките води. Като го гледам колко сипва, малко ми става гадно.
Чаша номер 1 е готова, това е за Станислав. Сигурно ми е сипал повече. Но Подредата тук е отново някакво. 210 мл е много, може би, но към 200 мл ще трябва да изпиеме. Чаша номер 2. Без вода, без безалкохол, без нищо. Аз в миналото си пиех, често казано, но доста време съм спрял да пия. Сега ще видя как ще ми реагира тялото. Може да се нафиркам с 200 грама, но поне ще по-леко. Та. В момента на мръщането е време да започне. Мисля, защото господина би трябвало да е готов вече. Сега не ме гледайте мен и той колко е напраскан, защото имаме няколко години разлика в подготовката, така че... Така. Дайте да просто. Опа! Готов ли си с водчицата? Това само водка ли? Само водка. Виждате ли колко водка е това? Така. Аз сега ще се препарирам. Ще взема Надявам се да стигам до драйв. Може да направим едно стори. Ужас. Традицията повелява. Ужас. Водка. Запушва носа и... Ама да беше казал едно на здраве, какво е това? Пърти на културния пич. Аз го чакам супер много време, той даже не ми каза и на здраве. Ева ти. Какво бе? Ще пиеш или? Ма за какво да ми каза на здраве поне? На здраве. Мога да цъкаш. Чай да взема водата за една-две глътки. Коя е твоята вода? Не знам. Си преварих боята и леко остава. И аз при видеото. Не. Колко изпи? Ми почти цял Стига. екстра. Ей, пичове, стига толкова, ще се видим утре в сцената, защото това е много гадно. И има и си лягаме да спим направо. Закривай го това директно. Добро утро, YouTube. Днес е деня на състезанието. На тераската съм и съхна с втория слой боя. Емоцията е жестока. Хубавото е днес, че след като се събудих, бях доста по-лек. Дори бях по-лек от деня преди зареждането. Тоест, това какво означава, че тялото ми поема доста добре храната, водата, минералите, като калий, сол и така нататък. Формата е добра. Аз си харесвам. И днес ще гоним топ 3 за победа. Не знам дали мога да говоря, все пак ми е първи път. Но топ 3 е моята цел в момента. След малко ще стане време да тръгваме към залата, където ще е състезанието. И следващите кадри, които ще видите вече, защото това не знам за кой път ще го кажа, е шоу сцената. От първата сцена имаме още две. В събота имаме пак състезание и след това пак в събота. Тоест 2 седмици още подготовка и ще почнем основен период. По план основният период ще ни е година и половина. Но какво ще ми се случи след това, като почина психически, тъй като обмислям и може би април края има европейско първенство в Барселона и обмисляме с Вики да го направим заедно, тъй като тя ще ходи да състезава там и аз обмислям дали да не отида да състезам с нея, защото това ще е уникален експириенс. Преживяването просто ще е невероятно. Ние миналата година бяхме там, тя се състезава. Доста добро постижение направи в любимата категория фит модел, взе 4-то място на европейско първенство, което е
много сериозно. И да, ще видим какво ще стане. Сега съхна си тука и скоро се обличам. Отиваме към залата. И стискайте палци да фанем топ 3. Еми, тръгнахме към залата. Събрали сме отбора. Готови сме, бъдисани сме, заредени сме и е време за шоу. Ето Тонката, другия състезател, моят треньор, човек всичко. Първо да излезе от малките улички на Варна. Имаме, да, доста ядове с колата, относно това, че улиците наистина тук покрай дето сме останали са супер тясни. Колата си ни е голяма и малко кофти. Той малко се нервира, ама напълно разбираемо. Така, хора, отиваме към залата. Следващите кадри се надяваме с медали и купи. Ако не, забавляваме се на макс и... Ако не, ще е ядене. Ако не, ще е ядене, да. И в двата случая ще гледаме се на кефиме на макс. Особено аз, на мен ми е за първи път, така че каквото и да се случи, няма да съм разочарован. Цяло ще съм доволен, че съм се накефил. В момента съм супер отвътре развълнуван, усещам просто как в корема ми ме натискат някакви, не знам какво му викате вие, пеперуди или с какво са, ама се усеща, така че оставаме ви, имаме 15 минути от залата и се качваме да танцуваме. Ай! Relax a little. Ясно, релакс. Ами, на бекстейдж сме. Състезанието приключи. Аз завърших пети. Като цяло не очаквах нищо. Момчетата бяха якички. Каквото да си говорим, имам да хапвам още много. Но се накефих. Излезах на първата си сцена, беше много яко чувството. Така че съм доволен. Тонката за сметка на това успя да вземе цели 2 първи места. Сега не знам това дали ще фокусира. Ето го. Не можеш да кажеш, че не си доволен. Сега си оставя гащите, аз не мога да се преобоя от тебе. Доволен ли си? Доволен съм, разбира се. Изкарахме 70-75% форма с треньора ми, която също се оказа достатъчно да спечеля 2 категории тук във Варна. Хареса ми състезанието не защото го спечелих, защото бодибилдинга в България почва да се издига, момчета, състезавайте се, излизате на състезания, правете спорта обаче с любов, не го правете на сила. Това мога само да кажа. И бодибилдинга вече се държи на ръце от нашето поколение. Ние сме тези, които ще издигнем отново бодибилдинга. Аз ще ми оставя сега за мога да си се пробуя. Много силни думи, аз много се радвам за него, много ми е готино. Наистина заслужава победите, заслужава купите, които взе. Наистина полага супер много усилия за това нещо. Грижи се за мен, за моята подготовка, така и за неговата. В смисъл, той е в подготовка, докато се грижи за мен и аз съм в подготовка и го гледам, че се притеснява за мен повече, отколкото за себе си, за което е един огромен жест и това показва, що за човек е. Някой друг път ще говоря за това, защото наистина имам много неща да споделя, ако трябва да говоря за него.
Но за сега ще кажа, че е един страхотен човек и заслужава всяко едно нещо, което се е случило. Да, състезанието приключи. Първото състезание приключи. Класирахме с пети. Ще гледам да кача някакви клипчета. Те ще са от телефон. Не знам като качество какво ще е. Но накефих се. Изкефих се. Беше много яко преживяване. И сега отиваме да ядем. Ще ядем канелени роца и бургери. Така че следващите кадри, ако сте случайно сте на някакво кардио в момента и го правите, съжалявам, или сте на диета, но ще има ядене. Ще има бургери, канелени роца и не знам още какво. И за съжаление след това ще трябва да тръгнем към София от Варна и ще се приберем някъде по нощите. Та ще видим как ще приключи това видео. За сега оставам ви и отивам да ям. Айде! Това е. Ама от утре... Не, това е. От утре час кардио, 30 грама без 100 пиле. Това е. 4 дена и отиваме на следващото състезание. Сега обаче часът е 11. Трябва да стигнем до Пловдив, да се приберем. И това ще е тежка мисия. И така ни свърши първото шоу видео. Следващото ще е в Карлово. Ще се постараем, надяваме се да фанем по-хубаво място от пето. Но, пак казвам, това е първи сезон. Отивам да се накефа. Защото сега емоцията, която изпитах на сцената, беше много яка. Беше нещо ново. Опасях се, че може би има шанс да не ми хареса. И да се окаже, че цялото това нещо е било за, може би, на празно и за нещо, което няма да искам да правя или нещо, което няма да ми хареса. Но, още като се качих първите 2 стълби към сцената, усетих, че този момент ще е супер готин и ще се накефа мега много. И така и стана. Така че сега нямам търпение да дойде събота, да мога пак да изпитам това чувство и отново да се кача на сцената. Така че ще направим каквото трябва, ще трябва да въртим някакви сауни, някакви повече кардио, за да мога да изфърлим тази вода от тия бургери и палачинки сладолеи. Но каквото трябва, това ще направим. Нямаше как да не ям. Просто нямаше как. А и шефа беше с нас и той ни позволи, така че всичко е наред. Вики отзад ляга да спи. Аз започвам да карам. Това разфокусира и е знак да ви казвам чао. Приключваме видеото и ще се видим на сцена номер 2. Ай, чао!